Община Стара Загора е готова с инвестиционни проекти за подобряване на градската среда, социалната, образователната и културната инфраструктура за новия програмен период на оперативна програма Региони в растеж 2014-2020 година. Общинската администрация изпълни проект Създаване на проектна готовност за кандидатстване по оперативната програма по схемата за предоставяне на безвъзмездна финансова помощ в подкрепа за следващия програмен период. Този проект включваше проектиране на обекти в рамките на град Стара Загора. Тези обекти са част от интегрирания план за градско възстановяване и развитие. Целта на този проект беше да бъдат изготвени технически и работни проекти за някои улици, сгради, обекти от културната инфраструктура, училища, паркове, градини, което е необходимост за следващия програмен период 2014-2020. Това, за което сме ви събрали, е факта, че всички тези проекти са вече готови, налични, изработени, с издадени строителни разрешения и с пълна готовност да започне да се работи по тях. Община Стара Загора има изработени проекти за 35 обекта. 19 от тях са пътни обекти, 4 паркове и градини, 9 сгради и 3 обекта по стадното пространство пред общината Цар Симеон Велики, която е централната градска част, и площад пред стадион Бероем. Общата стойност, за която имаме готовност за финансиране за СМР, е 118 милиона. Тоест тези обекти са на стойност СМР 118 милиона. Вече работим по изготвяне на списък, с който ние ще кандидатстваме в следващия програмен период. Оперативна програма Региони в растеж 2014-2020. Инвестиционен списък и част от тези проекти ще бъдат включени за изпълнение. Ще бъдат възстановени зоните за обществен отдих, паркове, зелени площи, градини, включително реконструкция на фонтани, на настилката и алейната мрежа, на растителността, изграждане на поливна система, на система за видеонаблюдение и охрана, на велосипедни пътеки, оформяне на кътове, обновяване на детски площадки, енергоспестяващо градинско осветление и други. Сред подготвените проекти са и тези за основен ремонт, рехабилитация и прилагане на мерки за енергийна ефективност на СОУ Железник, ГПЧ Румен Руан, детските градини Звънче и Звездица.